Уважаеми участници в международния турнир по информатика, уважаемо жури, уважаеми гости, за мен е чест да ви приветствам с добре дошли на международния турнир по информатика за напреднали 2024 година. Нашият град е с дългогодишна традиция по организация и провеждане на турнири от такъв ранг. А и немалко наши деца и младежи са заемали призовите места сред младежка и старша възрастови групи. Ние като общинско ръководство сме поели сериозни ангажименти към младите ни дарования във всички области на науката, културата и спорта. Нашите управленски планове и програми предвиждат инициативи и мероприятия, подкрепящи личностното развитие и изява на децата и младежите от Шумен. Вярваме, че само по този начин можем да направим градът ни желано място за учене и реализация, за работа и творчество. Скъпи гости, приемете нашето гостоприемно домакинство, разгледайте и посетете шуменските забележителности и ви гарантирам, че ще отнесете прекрасни спомени, които ще ви карат да се връщате отново и отново. Пожелавам на всички участници достойно и честно състезание, усърдие и успех в решаването на сложните задачи. На добър час на състезанието! Скъпи ученици, уважаеми дами и господа, за мен е удоволствие да ви приветствам с добре дошли в Шумен. Радвам се, че Шуменският университет е съорганизатор на 15-то издание на IATI, което тази пролет се трансформира в международен турнир по информатика за напреднали Джон Атанасов. Гордея се, че един от неговите създатели и основен двигател на състезанието е почетният доктор на нашия университет, доктор Бисерка Йовчева, а президентът на Република България, господин Румен Радев, отново подкрепя едно от най-престижните състезания по информатика за ученици в света. Убедена съм, че нашият университет за пореден път ще бъде отличен домакин и организатор на турнира, а съпътстващата програма ще бъде интересна и забавна за всички. Пожелавам успех на участниците в двете възрастови групи – младша и старша. Този турнир е още една крачка по пътя към вашето развитие и осъществяване на мечтите ви. На добър час!